Дами и господа, във време е да започваме с първия ни специален гост за днес. Иво Танев, теб те показах още в началото, докато говорихме. Чакай, па издадоха малко нещата. Книга носиш? Нося книга, да. Аз не съм писател. Аз първо казвам, аз съм разказач на истории. Понеже ми казва, донеси книгата да я покажем, показвам и я скривам веднага. Това е книгата, която издадох преди няколко месеца. Урок за мъже. Нещо, което написах по време на пандемията. Ни много хубави неща. Тя се превърна в доста търсена книга. Май, юни, юли и така нататък. Урок за мъже. Ми то вие двамата, като с повече опит, освен да ми дадете по някой урок. Ами, трябва да четеш, брат, че това е. Значи тези, които смятат, че всичко са научили, те имат най-голяма нужда да учат. Това, което разбрах аз в живота си. Особено от мъжете. Ние сме много ркехи. Викам, аз кой ще му учи това мене? Значи това означава, че имаш много да учиш. Писането какво те научи? Ами аз обичам да си пописвам. Общо взето, какво да ме научи? Винаги съм си писал, обичал съм, но пък това е вече първо издание. Не казвам, че ще има още, защото не знам, никога не се взема сериозно това нещо. Но пък има много интересни неща. Наистина, тук до сега обратната ми връзка от хората, които четат, казва, че наистина съм успял да сътворя нещо много хубаво, интересно и полезно най-вече за така, млади младежи като теб. Той вече е малко по-голям батко, но и той е много млад. Има колко години си? На доста. Аз съм дърпен. Го на 40 така. Аз 55 съм навършил, ме изглеждаш половин час по-млад. Добре, дай ни по един бърз урок. Така, например, Виста, може да не от книгата какво ти хрумва в момента? О, какво ти хрумва? Значи, виж какво, по един бърз урок, тенис или? Ние приемаме телевизионни, житейски. Аз първо ти казах, никога човек не трябва да спира да се учи. От всичко и от всеки. Винаги има от какво да вземеш. Винаги, абсолютно. Човек спря ли да се учи, той просто се връща назад. От всяко нещо. Аз съм се учил от всяко хубаво, добро, лошо нещо, изваждам уроци и побуки. Цял живот това нещо. Цял живот. Човек не трябва да спира да се учи и да не забравяте три основни неща. Да бъдете благодарни, да благодарите на хората. Не да си премълчавате и да почерпите, да кажете благодаря, тая красива дума благодаря. Да не забравяте и си извините, когато има нужда. Дори и да някой да ви казва, че не, няма нужда, не. Ти си извини дори заради самия себе си. И да не забравяте да благодарите на хората около вас, когато го заслужават. Добре, аз се чувствам малко по-добре житейски план, защото аз ви правя тези неща без да... Така ми извъзвате, не? Умно, честно. Аз не се ще... правя за пред камерите. Аз те гледам по телевизията, да първате. Виждам и много хубаво впечатление така винаги. Благодаря. Сега обаче сме тук на тенис тема. Да. И да изпълним само уроците. Да. Благодаря ти, че дойде в Breakpoint. Извиняваме се, че твърде малко време на човек като теб сме отделили, а пък на Петю му благодаря, че ще работи и сега. Има Australian Open след това, има да ще бъдем. Добре, окей. Как изобщо твоето име започна така много активно да бъде свързано с тениса? Тенис любителите знаят, че ти си един от много страстните фенове у нас. Да, аз и много играех. Така малко понамалих нещата, вече каренца, едно от друго, такива неща. Понаучих си и карет, защото преди мале каре, къде? Сутрин и вечер сингъл, по час и половина, цял живот. Аз от 87 година играя тенис. Любител, разбира се. Ние сме почнали по-на същото време. Аз 2-3 години по-късно. Да. И много, много обичам тенис. Аз съм от най-така... От предишните играчи. Има някои, които тук започнаха да се учат и вече голяма работа, но... Общо взето, крива игра, хубава, но приятна. Какво ти кажа? Тениса винаги още с коментарите на Тодор Попов по БНТ на времето. База Тошко. И не знам, тениса, свързан съм с него по някакъв начин. Иначе съм играл волейбол в Левски до юноши и старша възраст, с разпоредител съм бил. Тенис никога не съм тренирал сериозно, играя като любител много сериозно. Ама прекалено. Не тръгвах никъде без сак за тенис. В мене винаги намирах някъде да игра тенис. Доста си активен и по всякакви актуални, наболели тенис теми, а те сега около US Open, май са доста. Аз за сайта Tennis Plus, там в него се... То сайт, той е всъщност страница. Групата. Групата, да, нашата група. Чак активен не. И винаги има интересна, може и да не е точната дума експертиза, но мнение, поглед върху така по-щекотливите теми. Да, общо взето, пак казвам, не се взимам на сериозно за някакъв супер специалист, но пък имам мнение, не държа да съм винаги най-правия. По принцип, аз не смятам, че съм винаги прав за нещо, но пък когато кажа нещо, когато съм сигурен в едно нещо, значи съм сигурен.
Кои са сигурните неща от US Open, които видя до момента от началото? Ами сигурните неща, нищо няма сигурно. А че няма нищо сигурно в тениса, това е нещо, което... Това е най-сигурното нещо. Това е най-сигурното нещо, че няма нищо сигурно в тениса въобще. През всичките години, които играя и гледам, се чуват невероятни неща. Аз съм си твърдо за Ноле. И то аз съм от, може би, най-големите фенове на Ноле в България. Той е като вие да не те обърка сага си. Малко сходен стайлинг. Може с зага си да не обърка. Но... Ноле, България, тук имаме някаква такава, някои хора имат някаква омраза, тъдят към сърби, някакви войни, някакви такива връжди. Аз гледам съвсем реално нещата. Ноле, ето го, уникален е. Ние след малко ще видим и в студиото човек, който има близка среща с него и ще разкаже любопитни истории. Ти виждал ли си го наживо? Наживо не съм го виждал, но много харесвам. Четах тази книга, която излезе, която не е лична биография, но пък все пак е много близка и разказват много верни неща за него, много хубави неща за него разказват. И истините казват и хубавите и лошите неща за баща му Сържен, който беше, колкото е бил много в полза на негова в началото, като те още израстването, да могат да преодолеят проблемите с войната в Сърбия. Няма нито един от топ играчите, които да е израснал така и да има такова минало. То тежко, защото... Другите са доста по-устровани, трябва да кажем. Дори в чисто житейски план. Има си, газарчета има си, абсолютно. Значи този човек по време на бомбардировките, буквално почва да бомбардира Белград, той тича от кортовете, крият се в мазето на дядо му, хранят се с каквото има, защото тогава е било ускудация, криза на сръбски ускудация. Ускудация, господине. И това момче знае и 2200, да ти кажа. И много гледат по един такъв някакси като че ли завиждаме българите за това, че сърбин успя да стане, може би, най-великия, най-титулованият тенисист на света. Дай Боже да възпечели сега US Open, но не е голяма драма и да разпечели. А ние сме разделени по отношение и на мнението за Григор Димитров. Търсим ли такъв герой? Ние ако не се разделиме, дори днеска на съединението, да, ето честит празник на всички дни на съединението на България, ние сме точно това ни е слабото място на нас. Да се разединяваме. А вижте, нашите предци са ни дали повелята. Съединението прави силата. Ние всячески, в момента политици са еманация на нашата нация. Те са разединени, защото нацията ни е такава. Няма как, като кажем, те политици са виновниме. Те политиците не са от Марс. Те са българи, те са нашенци, те са наши момчета, момичета. Те ни са мнозина твърдят, че има нужда от съединение и в наши дни, за да може талантливите деца, които безспорно имаме, които го доказват и през това лято с доста успехи, да тръгнат още по-много. Пак интриги, пак федерация, СТОА, Сония, пак има някакви интриги, пак разделение. Место се гледа в една посока, пак има някаква завист, която много ме дразни. За съжаление, това ни е такива смисли. Какво да направим? Затова поне се радвам на това, което гледам. Аз се радвам на всяки успех на Григор. Да, тъгувах, ядна беше на моменти, но в един момент не можеш да искаш повече от човек, който... Не това може съм... ли? Ама ние може да искаме. То въпрос е потенциала. Той дали иска? И той сигурно съм, че иска, но... Това ти кажа, аз мисля, че той доста направи и даде за едно момче от Хасково, което е тръгнал. Ето го, Григор. Той си от чудесно семейство, има си неговия живот, той си живее по неговия път. Не искаме да бъде така, както не искаме да бъде. Ма няма начин. Това е Григор с неговия живот, с неговите си желания, с неговите мечти. Може би той си е постигнал мечтите. Дай Боже да е така. Сигурно има и по-голяма мечта, която вече едва ли ще се сбъдне в титла големия шлем. Мисля, че... Не се знае. Да, вижте, помните ли Ванврин какво направи успехите? След 30. Ама аз се спирам да повторям нещо. Не знам тук колко пъти съм го казвал, но на близки приятели поне от 5 години го твърдя, че Григор ще постигне най-големите си успехи след като мине 30-те, когато зрее още повече в житейски план. Главата трябва. Сега си позволявам да го кажа публично, но при положение, че преди няколко години хората ми се смееха, си го коментирах само с по-приближение, но според мен... Най-добрите му години, ако се първо престоят. Аз ще казвам нещо тотално, не случайно казах за Ваврингка. Там направи титли, спечели US Open, спечели Australian Open, спечели това... Ролан Гарос. След 30 години направи най-големите си успехи, като се разведе. На езика не беше, обаче реших, че няма да го кажа. Благодаря ти. Благодаря ти. Добре, друга тема, която е много силно застъпена в момента като цяло в спорта, ми струва за психичното здраве, психологическия статус на хората. Как ти гледаш на тези процеси? Разбира се, визирам начина, по който Наоми Осака говори за този проблем и това, което тя направи след като загуби на US Open, каза, че не знае дали изобщо ще се върне едва ли не в тенис, следствие на това, че напрежението е твърде голямо. Да, ами не всеки издържа. Наоми Осака, когато стана конфликта в финала с Уилямс,
на US Open всъщност. Тогава ми стана мъчно за нея, но лека по лека някакси започна малко трудно да я приемам, честно да ти кажа. Ние продължаваме да мислим по един същия начин. Да, нали? Защото тогава аз съм от хората, които избягвам да гледам Уилямс, сестрите, избягвам да ги гледам, признавам си. Голяма вреда нанесаха на тениса, така смятам аз на женски тенис. Някои се кажат, не, напротив, дръпнаха нещата напред, окей. Каза, за мене, ми беше неприятно да ги гледам и се радвам вече, че няма да ги гледам. Защо смяташ, че нанесоха вреда? Ами, какво ти кажа, тя спокойно може да се пусне дори сега като роди и при мъжете. Мисля, че трябваше да се опита, поне можеше да доста да страдат от тези мъже. Промениха определено промениха, женския тенис, да, но в крайна сметка това не беше ли естествен процес? Ами не знам, аз мисля, че промяната бих казал точно изродиха го, защото търсене на тая мъжественост, на тая, какво ти кажа, тая ярост една, която не е на моменти липса на човещина, липса на спортсменско поведение, то дори става въпрос и на психика. Сега някой ще му винат, имам право да не ги харесам сега. Вие имате право да ги харесате, аз имам право да не ги харесам. И така, но Наоми Осака, това, което каза, напрежение, да, не всеки му издържа фитила. Някои прегарят и гръмват. Но това е който го е страх от мечката да влиза в гората. В края на краищата тя много добре е знала, тръгвайки, тя не играе тенис от 2 години, тя играе от маничка. От 2 годишна. От 2 годишна, да, на практика. Тя вижда мелачката, каква, защото това е мелачка. Тура е една мелачка. Ние гледаме само устрото отстрани, живота, наградни фондове. Ме е много смешно, като се плесне. Дори журналисти. Има веднага първото нещо, колко пари ще спечели. Абе, ти знаеш колко нещо рече, колко, какъв труд, каква пот, какво чудо се изляло, каква мъка, какви болки са преодолени. Защото това нещо, психозата от контузия или да болите нещо, ти не смееш да кажеш, пък трябва да кажеш, защото пък стане по-лошо. Ти го знаеш самия. Колко от тях играят с болки? То с невероятни болки. Си играе и се печелят титли. То няма човек с професионален спортист без така, пък те не са да не говорим. Какво ти кажа, ние любителите охкаме и пъшкаме, но бади при нас, нали? И още нещо, което пък хората не си дават сметка, че рано спорта е за здраве на любителско. Има отича в парк, в момента, в който стане професионално, забравяш, вече по съвсем различен начин. Специализира се нищо. Дразни ли те начина, по който и в социалните мрежи, и по принцип хората, особено пък като дойде Софи Опен, ще си поговорим и за това, обичат да поставят етикети, да дават крайни оценки, не само за спортистите, но по принцип. Но в тениса също е много отчетливо. Особено когато се говори за Григор Димитров, особено по щекотливи теми, веднага се казват крайни мнения. Много обичаме да съдим. Ние, аз с уроците тук също споменал, човек да съди няма смисъл. Да сме крайни също няма смисъл. Нищо не е бяло или черно. Има нюанси. В нюансите всъщност е истината. Може би аз пък като по-млад също, младостта е такава буйна. И аз съм бил някъде крайен, но с годините започнах да бъда много толерантен, да приемам доста неща. Говоря ти за спорта, не говоря с гей паради, че съм толерантен, но така че тук крайни мнения, какво ти кажа, пак нас ни е много удобно да седим на футюйла, да си сипеме нещо, врачи, да си гледаме излегнали и да мъркаме и да кажем, тук сега аз ако, какво ти ако беше сега, айде ако беше, аз съм гледал, играл съм с приятели, с тенис сме гледали и веднага, гледай сега, тук трябваше поправата, айде сега е поправата, страшна работа, големи специалисти, и аз играя, не съм бил състезателно, и турнири съм бил, и съм печелил. И на доста хора съм душманин. Това е много сладко в нашата работа с коментирането. Нали? Някой като седи на дивана, като се опънва и пуска телевизора с краката върху масата, като каже, гледа го толкова пак, сега какво заеква или що не каза тая думата. Абе, ела да много видиш и с коментарите, аз това съм казал. Дай някой много пъти в групата. Айде, поне си толкова отворен. Ела, влез в студиото и да те видим как ще пълниш ефира. Как ще говориш, какво ще коментираш. И те, има такива отворингиаси, които запецват. Аз съм сигурен, че ще блокира. Опитвали сме даже с един такъв. Той може да се познае, може да не се. Ами има. Трудно се вадеха думи. Виждам и в групата доста такива философии има. Аз пък винаги благодаря на всичките коментатори. Казвам ви честно, никога не се дразна на коментатор. Никога. Може би поне съм в тая мелачка. Ти си много широк скорен. Ние си се дразним дори помежду си. Да, ама виж сега, не е толкова лесно, колкото хората си мислят. Абе, не е лесно, разбираш, седиш в шок, гледаш монитора, не си дори там. Някой път толкова такива коментари правите, че дори хората си мислят, че сте там. Ето това е много интересно нещо. Например, трябва да ти кажа, че съм чувал коментари, аз ги знам всичките коментатори по гласове ги. Ви познавам всичките, мога да ви позная. Абсолютно всички телевизии, коментаторите ги познавам по гласове. Вече има и нови момчета, които излизат.
Но ти казвам, че за мен е имало случаи, които аз самия знам, че коментара е тук, от тук. Викам, Боже, този човек в Австралия ли? Разбираш, так, толкова автентично. Аз си обичам българските коментатори. Обичам и харесвам ги и не искам да слушам никакви злини, никакви такива оплювания на то коментара. Дървени философи сме. Казвам ви сериозно. И много аз обичам българските коментари. И нещо друго, което се появява, например, да сравняват не само нашата работа и по принцип с това да кажем как се работи в Русия или как американските коментатори коментират. Това е пак коментират... заяждане, пак от нихилизъм, отричане, разбираш ли? Всеки пак си има стил, крайна сметка. Пак е разделение. Да. Това ти кажа, ние сме си такива. Ти когато беше на край, извиняй, че те прекъсвам, просто искам да разметна това нещо. Имаше ли при теб такова усещане? Ти сравнявал ли си се с някого от гледна точка на това да почерпиш опит? Не. Защото ти много бързо изгради собствен стил и стана изключително разпознаваем. Те да знам, аз съм си аз. Аз се държа по еднакъв начин. Ето Хриси тук ме посрещна преди вас с гримьорката. Тя ме познава пред камера, зад камера, познаваме на купон, навсякъде. И тя може да каже, примерно, като и Митко, режисьора ви също. Аз съм си такъв бастун навсякъде, разбираш ли, еднакъв. Пред камера, за камера, това е да... Хората смятат, че като излязат отпред, трябва да се държат по някакъв друг начин, да говорят по някакъв начин. И тогава започва излагацията. Камерата веднага тя не прощава. Дръж се естествено. Говори си естествено, стани естествено, това си ти. Сега хората, които те харесват, те харесват. Аз съм пица да ме харесват всички. В края на крещата. Какво ти кажа? И го има това нещо. Никъде няма в България да кажем българския Елвис Пресли, българския Франс Синатра, българския Еди кой си. Това е някакво сравнение, защото ние се чувстваме малки, но ние да сме при тях горе. И затова ние няма никъде в нито една държава, това съм го проверил. Никъде няма да кажат, да речем, немски Елвис Пресли. Примерно. Или холандския, да речем, или италианския Франк Синатра. Няма такова сравнение, няма такъв термин. Тук в България, поне си има някакво чувство за самоценност, ние гледаме, бе, ние сме нещо, бе. Бе, айде, бе, сега. Ние сме дали нещо на света. Софи Опен, да. В този стил ли? Или... Софи Опен, аз съм ходил, гледал съм, да, гледал съм Софи Опен. И то Медведев точно, бях отзад ложите, ми идваше към гърба ми, така като точно като печели титлата той. Няма забравя, поне сега, нали, той вече стана голяма. Оттам отръгна, честно казвам. Оттам отръгна, точно така е. Как се струваш? Ами, виж какво, харесвам, страхотен играч. Но не ми хареса като излъчен. Дори бях го написал на групата. Няма харизмата, няма излъченето, няма е тая една, какво ти кажа, нещо, което другите го имат. Няма е личността, няма там. Разбираш, има го играча, има физиката, борбене, страшна работа. Той е човек направо като стена е. Абе, ако позволиш ли да ти опонирам, аз няколко години се занимавам пряко с организация, не организацията, а по-скоро отразяването на тренера и студия и така нататък. Той после дойде, след като спечели титлата горе в Лондон, където бяха. Абе да. Верно. Извън камерата. А що е такъв бастун, бе, брат? Защото тогава беше така, той се поразчупи. Оня US Open, в който се заигра с публиката, сякаш го промени като отношение към зрители. Да, стана много по-отворен пред камера. Аз съм готов да го приема вече. Разбираш ли, защото човек се развива. Интервюто му беше суховато, но извън камерата беше интересно. Много хубаво това, което ми каза, защото аз съм готов да го приема веднага, ако има промяна. Окей, не съм казал край, то не ми хареса и това е. Ай, те хората се променят малко. Това ти казвам, всеки качествен човек. Качественият човек се променя. Качественият човек иска да се промени и той се напасва. Той иска да се променя. Когато имаш качество в себе си, когато си от добър материал, ти вървиш нагоре. Учиш се, а ученето на уроците и въобще от всичко, което се случва около тебе, те променя. И то те променя към добро. Един човек може да бъде проверен чрез лошото, всеки човек може да бъде проверен чрез лошото, дали е добър или лош. Защото аз ще ти кажа нещо, това е мое наблюдение. Когато се случи нещо лошо на добър човек, той става още по-добър. Когато се случи нещо лошо на лош човек, той става още по-лош. Това го забележете в живота, ще видите, младите още. Това работи и абсолютно показателно. Те не са какви хората срещна? О, са страхотни приятели. Това са чудесни хора. Тениса ме срещна с много, много хубави хора, много хубави приятели. Аз си спомням на времето още така, като започвах първите ракети, консултации ми даваше доктор Драгиев, доктора на Ники Драгиев, бащата, светла му памет. Така от магазинчето долу на Орлов Мос, което беше... Това са ми първите ракети, 91-а година. Аз тогава си спомням контакт, и между другото,
Този човек още тогава, няма да забравя, той Ники знае, защото с него сме да си общуваме през годините непрекъснато. Още тогава спробах някакви ракети, тогава излизаха хубави, някакви, да не казвам марки, само няма проблем, тук мисля, че при вас не е толкова. И той тогава ми каза, абе, да знаеш, вика, според мен на тебе хед ще ти е много, ще ти припасне. Ей, какво ли не опитвах през годините? От всичко друго почва да боли ръката. Само на хед играя си с хед. Познай какво е на първата ракета. Хед. Като каже някой, имаш един приятел, абе, той на сериозно да го каже, че той нали, играеш с Уилсън. Викам, ти нов Уилсън, да, ами, Уилсън, вика, са, то кой играе с хет? Викам, да, никой не играе с хет. А почти никой, викам, само номер едно, викам, защо години играе с хет? Не, бе, нямам нищо против. Значи това е нещо много индивидуално, вие знаете. Много, да. Това е много. Иво, благодаря ти, че... Няма да ми стига трябва да се разговорим. Ти нямаш спирка просто. Ма дайте някой път, може и повече си улеки. Стига ти да намериш време, винаги се добре. Ще дойде, има време, сега пак нашия бранш заминава. Другата книга, като напишеш... Може да напиша, не знам. Добре, аз не съм я чел, обаче ще я прочета. Добре, добре. Не подарявам книга. Така са ми казали. Не подарявам, защото е на лошо. Който иска, аз съм я направил, нали, да всеки... Защото подаря ли я, забелязах и те ми казаха, не подарявай. Защо? Защото вика не я прочитат. И наистина, в началото се, който е се въпреки още не я прочел. Който си я купи, я прочита. Да. Следващите житейски уроци, които сме научили от книгата на Иво Танев, ще ви ги споделим в нашия ефир. Кратка рекламна пауза. Продължаваме с Мария Самандова, която ще озари нашето студио, защото тя е новия ни треньор. Очаквайте ни след малко.